Промени в закона за киноиндустрията ще се гледат на второ четене от депутатите. В него имаше спорни промени, които засягат държавната субсидия и синхронизиране на текстовете с европейското законодателство. Спорът между управляващи и опозиция ще продължи сега на живо в кулоарите на Народното събрание, където е колегата Наделина Анева с представители на БСП и ГЕРБ. Добро утро! Добро утро. Продължаваме разговорите, този път по закона за киноиндустрията. Вече имахме един разговор, но той беше по повод идеята на Тома Биков държавата да финансира български филми, при които задава определена задача, например да изграждат положителен образ на страната. Сега при мен са две дами, Диана Саватева, депутат от ГЕРБ, и Нона Йотова, депутат от БСП, за да говорим конкретно за, по закона за киноиндустрията, който влиза на второ четене в пленарна зала. Но като начало искам да ви попитам, ако приемем, че случващото се с протестите навън в последните 20-тина дни, един филм, в който участваме всички ние, според вас кой е главният герой? По-скоро политиците, от които се очакват решения, или по-скоро хората на улицата, народа? Госпожо Саватева. Интересен въпрос. В такъв филм много трудно може да се определи главен герой. Аз наблюдавам протестите за първи път от позицията народен представител. Преди съм ги наблюдавала и анализирала от вашата позиция, от позицията на журналист. И наистина ми е любопитно да направя някакъв анализ от гледна точка на участниците. Няма да цитирам конкретно издание, но в един вестник, в който и аз работя и съм работила активно преди това, сега не е толкова активно, предлагат на читателя доста интересен поглед за участниците в протест. Аз ще кажа нещо друго. Всеки има право на протест. Това е демократично право и ние в момента виждаме как това демократично право се реализира. Заедно с това си мисля обаче, че участието в протеста и отговорност. Хората, които отиват, трябва да имат ясно съзнание за какво отиват, да видят кой е до тях, да си дадат сметка, да проиграят по-точно какво ще се случи утре, ако исканията им успеят, защото някои от исканията, според мен, вие се ми разбирате, са абсурдни. Госпожо Йотова. Аз като човек на изкуството се замислих, наистина въпрос е интересен. Според мен винаги главното действащо лице в тези процеси, това е народа. И аз се радвам, че българският народ се събуди, така да се каже. Наблюдавам от много години какво става, например, в една съседна Гърция. Вие всички знаете, при всяко поскъпване гърците веднага блокират границите, веднага се вдигат на протест. Радвам се, че българският народ като че ли се самоосъзна по някакъв начин. Това с повишения данък на старите коли. Може би управляващите не си дадоха сметка, че те по този начин удрят до голяма степен и младите хора. Аз замислих за това младите семейства, как могат, по какъв начин ще си купят чисто нова кола, която е изключително скъпа. И в този ред на мисли си мисля, че ветото на президента за данъците за старите коли, повишените, според мен това е една протегната ръка, която аз така си мисля, че не е лошо в момента управляващите да я поемат, за да може да се успокои този народ и да се тушира малко това напрежение. Аз мисля, че излишно се драматизира този въпрос. Ако трябва да бъда по-критична, според мен трябваше да има по-добра информационна политика. Ако върна лентата назад, мисля, че същия проблем се получи и тогава, когато беше кризата с чумата по животните в Странджа. Имам отношение към тази тема, затова правя тази препратка. Както се оказа, проблем имаше, но някои пропуски в информационната политика доведоха до абсолютно ненужно повдигане на напрежението. Мисля, че дебат ще има и за данъка по колите. Освен това, едва ли повишението ще бъде в тези размери, в които така спекулативно се появиха. Само за да изчерпим тази тема, смятате ли, че ако се приеме ветото на президента, това ще тушира напрежението? Сутринта чух едни данни, че става въпрос за 200 милиона приходи при 2 милиона коли, което не е много голям харч от джоба на обикновения българин. Това са някъде натоварване с между 10 и 20 лева отгоре. Тук аз съм съгласна с госпожа Саватева, че действително трябва да има по-ясна информация, когато се предприема нещо. И наистина, поне аз си мисля, че би
би се туширало това напрежение. Сега да поговорим за кино. Промените в Закона за филмовата индустрия. Първо да кажем какъв проблем точно решават. Доколкото разбирам, става въпрос за пари. Колко филми ще могат да се произвеждат, ще бъдат ли по-качествени, ще се подобри ли системата на разпространение, госпожо Савета? Става въпрос за разпределение на държавни помощи за киноиндустрията. Това е първото, което трябва да се каже, и адаптирането на българското законодателство с европейското законодателство, с европейските норми. Ако трябва да, ще се опитам да избегна брюкселски език, но все пак трябва да спомена, че става въпрос за прилагане на два регламента, един от които е приет през 2013, другия през 2014 година. На базата на тези два регламента ще се прилагат три схеми за разпределение на държавна помощ. Като членове на Европейския съюз, ние сме длъжни да приложим тези регламенти, за да се гарантира и прозрачно, и точно. Ясно, и да кажем схемите. Едната схема е за подпомагане на производство на филми в единия регламент, другата схема е за разпространението, и третата е за промотиране на филми и за организиране на фестивали. Защо толкова се бърза? Това искам да кажа, тъй като за тези година средствата, които са предвидени от държавната помощ, все още не са разпределени заради неприлагането, неадаптирането до този момент на нашето законодателство във връзка с европейското. Аз се надявам... Под въпрос следващата сесия в Националния филмов център, така ли? Не, не. Според мен ние вървим към един благоприятен изход, защото Културната комисия, държа да подчертая, вие виждахте как ние се говорим и преди включването, има един много добър дух на консенсус, който не означава, че няма спор. Когато има конфликтни точки, те се дискутират. Но тогава, когато има точки, които се възприемат като общо значими и полезни, ние се обединяваме. Например, вие ще видите днес в зала част от предложенията, които са направени от професор Стефан Данилов, народните представители, между първо и второ четене са приети. Някои не са, защото беше преценено, че е необходима малко по-широка дискусия за тях. Но да довърша защо съм оптимист. При приемането на този закон днес, това означава, че има месец и половина, в който тези схеми могат да забързат. Имам уверение, че правилника за приложение на закона вече е почти изготвен, така че смятам, че тези средства, които са предвидени за тази година, по моя информация, може би не много точно, около 13 милиона лева, ще бъдат усвоени. Госпожо Йотова, според вас ще се подобри ли производството на български филми с тези промени в закона? Определено мисля така и съм съгласна с това, че наистина в Културната комисия има един дух на консенсус. Според мен, по принцип, културата би трябвало да има една надпартийност. За мен това е задължително. И наистина ще има общо обсъждане на някои неща. Радваме се, че голяма част от нашите предложения са приети, до 80% на български език, да бъдат наричани европейски филми, българските филми. И аз мисля, че нещата вървят много добра посока. Дори това, което споменахме за качеството, за темите на филмите. От време на време аз гледам българските сериали, защото те в момента са най-популярното нещо. Искам да ви кажа, че съм много обнадеждена от това, което се случва. Има такива сериали, които сега да не ги назовавам, за да не правя реклами на отделни телевизии, но ги гледам с интерес. Това са едни много добри артисти, това са едни добри сценарии, добри режисьори, и те с право могат да се нарекат европейски филми. Има вече филми български, които ходят по много фестивали, в момента са някъде. Така че колкото по-бързо се приемат тези закони, да се даде път на българското филмопроизводство. Много ми се иска, на мен са ми разказвали мои доста по-възрастни колеги за онези златни времена на българското кино. Тогава са финансирани повече филми и на принципа на селекцията винаги остават 2-3 добри, но има много, които не са. Да, и нашите предложения в този случай във връзка с алтернативния бюджет, винаги нашите искания са за повече пари, които държавата да дава за филмопроизводство и изобщо за култура. Има
един пропуск в закона, който е съществувал до сега. Казаха ми го кинаджии, защото аз няма как да го знам. Държавата дава пари чрез Националния филмов център за производство на български филми, но няма никъде в закона задължение след това този, който е произвел филма, да го излъчи, да го покаже. Има много филми, които не са излъчени, само си ходят на фестивали. Сега четох текста, не видях пак такова изречение, че ги задължавате, когато получат държавно финансиране, държавна помощ, да го покажат след това филм. Има начин и ред, по който да се подпомогне показването, но само ако поиска съответния разпространител. Аз ви благодаря за този въпрос, защото това показва колко конструктивна може да бъде връзката между случая народни представители и журналисти. Ще попитам специално за този текст, защото наистина законът е много специфичен. Аз така намерих време да прегледам текстовете. Предполагам, че госпожа Йотова е много по-запозната с спецификата, но ще поставя и този въпрос. Между другото, въпросът е редно ли е, след като са получили държавна помощ, след това да ни го покажат този филм? Мисля, че би трябвало това да е обвързано, даването на помощ с излъчването. Това, разбира се, са два различни момента, но връзката е доста смислена. Това все едно да напишеш една книга и да не тя да не стигне до читателя. Мисля, че самия производител на филма и актьорите, които са в него, имат интерес да стигнат до публиката, иначе е безсмислено. Да, разбира се, че трябва да е така. И дори искам да спомена още нещо, което моите колеги ми казват, за което също трябва да се погрижим за в бъдеще. Това са повторните излъчвания. За сега тези, които купуват и излъчват медиите тези филми, при повторно излъчване не изплащат на изпълнителите, на артистите, повторно възнаграждение. Това се отнася и до дублирането, това се отнася и до излъчването на повторното излъчване на филмите. По този въпрос трябва много сериозно да се помисли, защото моите колеги постоянно ми се обаждат, алармират за това нещо и действително те така не получават своите права. Може би това има препратка към закона за авторското право. Той е един закон, който ние съвсем скоро отново приехме ни промени. Той мина, между другото, само едно изречение ще кажа за него, въпреки че аз, четейки го, осъзнах колко е важен от гледна точка на това, че той кореспондира с една друга тема, която е много актуална, тя е хората с увреждания. Беше намалено приложното поле на авторското право, за да могат хора с определени увреждания да имат достъп до някои произведения на изкуството. Искам да се върна към това, което каза госпожа Йотова. Това е така. Наистина трябва да се плащат авторски права на екипите, които са реализирали този филм, но пък от друга страна се получава един омагьосен кръг. Много, да речем, телевизии, които биха показали един филм, произведен с държавна субсидия, нямат възможност да плащат големи авторски права, каквито се искат в момента. Не са уредени при повторно или многократно излъчване. И по тази причина този филм се показва. Веднъж излъчва се обикновено в българската национална телевизия, след това отива в някакво чекмеже. За съжаление, аз също участвам в един такъв филм, който безкрайно много обичам. Преди години режисьорът беше Дочо Буджаков, а филма се казва Патриархат. Прекрасен сериал, прекрасен, който се излъчи веднъж по националната телевизия, веднъж по втория канал на националната телевизия и толкова. А това е един филм, който според мен с прекрасни актьори, Деян Донков, Кръсто Лафазанов, Силвия Луча, те са огромен брой. Аз имам чудесна роля там на Бела с Латинска, която обожавам. Много смешна, много интересна роля. И наистина трябва нещо да се направи. Въпросът е какво? Какво? Може би това трябва да се мисли за напред. Не може би, задължително трябва да се мисли, за да могат всички страни по някакъв начин да бъдат удовлетворени. Главно публиката и артистите, защото ние, ако не се вижда нашия труд, то е тотално безсмислен. Така е, но в крайна сметка обществото има интерес българските филми, добрите български филми, българската продукция да се показва. Може би трябва да се намери някакъв начин за субсидиране, защо не и на тези авторски хонорари при многократно излъчване. Да, би трябвало. Това касае точно прилагането на един от регламентите, но трябва да уточня, че прилагането на тези регламенти ще се отнасят за нови продукции. Може би в този случай трябва да се търси компромисен вариант в разговори между създателите на определен продукт и съответната, включително и медия, която може да го излъчва. Нека да не поглеждаме на законите, които създаваме като на някаква рамка, отвъд която
която, разбира се, ние трябва да ги спазваме, но в крайна сметка има други механизми, които също трябва да се използват, за да може това, за което говорим, да се случва. Същото важи и за българската музика. Все по-малко се чува българска музика точно по тази причина. Вчера приехме един закон, който аз така, към който имам някакъв пресентимент от гледна точка на това, че проследих случването му. Спомняте си протестите на музикалните състави. Не бягам от темата, напротив, на музикалните състави на Българското радио. Тогава се прояви отново този така консенсусен дух, който е в нашата комисия. Беше поканено ръководството на радиото в комисията, включително и директора на музикалната къща, Теодор се Спасов, изслушахме ги. След това се създаде контактна група по тяхно искане и проведохме две срещи, които всъщност предшестваха промените в закона, които вчера минаха на първо четене. И те са свързани с преодоляването на един пропуск, който лично на мен ми беше странен, че в закона за радио и телевизия въобще не присъства текст, който регламентира съществуването на музикални състави. И другата поправка, която да предстои влизането и приемането на второ четене, е свързана с определенето на процент от бюджета на радиото, който да бъде насочен към музикалните състави. И това в известна степен гарантира тяхното по-голямо спокойствие. Съществуване. Госпожо Ятова, в закона въвеждате понятието труден филм. Какво означава това? И труден филм, по принцип, това е определен български филм с по-нисък бюджет и така. Аз исках тук... Който може да получи финансиране до 80%, да, за разлика от други. Предложението, да. Което не се е прие, доколкото си спомня. Аз исках преди малко да кажа за една друга кауза, която свързана с музиката, която е лично моя, така да се каже. Това е идеята да се въведат задължителни квоти за българска музика в радията, което също е свързано с субсидиране, с подпомагане на някои. Заплащане на авторски права, там е проблема. Да, това е проблема, но този проблем трябва малко по малко да се движи напред. Знаете как е в Франция. Например, във Франция, за да се пусне по радиото една песен на Робин Уилямс, той я записва на френски, за да звучи в френските радиа. Знаете как е в Гърция, в Испания, в други страни. Това са също и пък за радиото, за оркестрите. Действително, тези музиканти в момента по света са едни от най-добрите музиканти, които именно са излезли от тези състави. Но тук искам да кажа нещо друго, че може би и самото ръководство на Националното радио трябва много добре да преценява, да разпределя средствата, които му се отпускат. Много благодаря за този разговор. Важни теми подхванахме. Надявам се да можем да ги продължим. Предстои обсъждането на второ четене на проектозакона за филмовата индустрия. Но междувременно има и други важни точки от дневния ред. Въпросът е дали ще има кворум. Благодаря ти. Информация на колегата Наделина Анева.